Сега към актуална тема, свързана с едни снимки, които колегите ще пуснат. Потресаващи са наистина от пазарджишкия затвор. Разпространени бяха в интернет. От Българското затворническо сдружение, и такова има. Годината е 2018, почти 2019. Държавата България, страна членка на ЕС, а затворът е в Пазарджик. Изглежда по този начин. Негов началник от 20 години е господин Веселин Коцев, а огромната част от служителите там са от родното му село Ивайло, се коментира към текста, в текста към снимките. Добро утро на директора на Пазарджишкия затвор. Здравейте! Здравейте, добро утро и на вашите зрители. А хората не са свикнали да съжаляват или да жалят затворниците, най-грубо и разговорно ви казвам. Обаче това, което виждаме, е шокиращо като условие. Има някакви не само световни, ами елементарни стандарти. А защо е в такова състояние управляваната от вас институция? Ами, за съжаление, не само тази институция е в нещо подобно положение, тъй като затвора е строен преди повече от 80 години и това е първият основен ремонт, който правим. Тъй като не мога да твърда, че тези кадри са скорошни. Първо, не знам дали са изобщо от тук от затвора. Ами, да видим смисъл. Ако дори това не знаем, как решаваме проблема? Ако шефа на затвора не е сигурен дали кадрите, които дават по една от националните телевизии, са от затвора, значи проблема е още по-голям. Не можем да идентифицираме местоположението. Да започнем от там. Кадри от вашия затвор ли са или наистина не знаете? Ами, така, по тези кадри в затвора има над 100 помещения. Така че не мога да съм сигурен кое от това помещение, дали е тук от затвора, но не това е проблема. Аз съм сигурен, че не са от сградата, в която работя. В смисъл? Да, да. Човек трябва да знае първо има ли проблем, иначе няма как да го реши. Проблема е започнал да се решава. От миналата година се провежда основен ремонт, който не е правен, както ви казах преди малко, повече от 80 години. Половината от затвора вече е ремонтиран и на 7 януари ще започне преместването на лишените от свобода от неремонтирането в ремонтираното крило. И надявам се към 1 юли до година целият затвор да е в много добро положение и смея да твърда, че ще сме затвора, в който на база със сравнение с другите затвори в България ще условията ще са едни от най-добрите. Какво искам да кажа? В килиите, които сега са ремонтирани и ще почнат да бъдат населявани, тези, които ще ремонтираме за бъдеще, ще има и студена, и топла вода. Не знам в друг затвор дали ще има постоянно във всяка килия топла вода. Лишените от свобода от сега, които са настанени, има килии с по 20 човек. Максималният брой, които ще бъдат настанени, ще са между 4 и 6 човека. Така че стандарта от 4 квадратни метра ще бъде изпълнен, но на първо време. Това тук може би за в бъдеще, освен кадрите, които показвате за лошите условия, няма да можем да се включим единствено само в 4 квадратни метра, тъй като по българското законодателство ние нямаме право след надвишаване капацитета на помещенията да откажем настаняване на затворници. Да, дори да няма място, дори сте претъпкани да, затворите. Да, както, извинявам се, че го споменавам, да. Бог да го прости, един бивш главен директор Петър Василев казваше, затвора е балон и ние сме длъжни да го надуваме до кога. Да. Коментара е излишен. Ами, благодаря ви. Хората биха казали, той има толкова хора за затвора. Това абсолютно в разговорна реч. Затова условията трябва да са по-добри. Благодаря ви за разясненията. А Веселин Коцев, шеф на затвора в Пазарджик, в коментар за тези снимки, които видяхме. И допълнение, че ремонт се прави в половината от затвора и до средата на следващата година цялостно трябва да има ремонт, да даже да има топла вода и навсякъде.